Най-хубавият рожден ден от поредицата Аз и другите. 3 дни до рожден ден. Рецепта за перфектната торта за рожден ден. Задължително шоколадов блат, ягодов блат, многоцветна глазура, морковен блат, шоколадов блат. Българче обичаше всичко да се прави както трябва. Правеше всичко, с което се захващаше внимателно, обмислено и, както смяташе Бобърчо перфектно. Рожденият ден на Бобърчо е в други ден, а планирането на неговия последен проект от неизвестно време. Тортата трябва да има шоколадов блат, морковен блат, ягодов блат, още един шоколадов блат, шоколадови спирали, карамел, глазура, поръска и много свещички. Тя ще бъде перфектната торта за рожден ден. Невероятно, каза Костанурко на следващия ден. Толкова е голяма, изчуролика птичето. Ще имаш ли достатъчно време да направиш всичко сам? Разбира се, че не. Ние всички ще помогнем, весело предложи Зайко. Всъщност съм подготвил много специална рецепта, започна Бобърчо. Великолепно, прекъсна го Зайко. Ще бъде толкова забавно да я направим заедно. И за твой рожден ден. Но Бобърчо беше планирал своята торта много внимателно. Какво щеше да се случи, ако неговите приятели не разберат рецептата правилно? Оказа се, че Бобърчо се притесняваше с основание. В рецептата пишеше 2 моркова, а на Зайко му се стори, че са 200 моркова. Твърде много моркови, проплака Бобърчо. Опа, каза Зайко, морковения блат беше провален. Катеричко успяваше да донесе съставки по-бързо, отколкото Бобърчо да ги прочете. Така те попаднаха твърде бързо в купата за смесване. Това ли е всичко? Попита Катеричко весело. Хм, измърмори Бобърчо. Костенурко работеше внимателно и бавно. Може би малко твърде бавно. Костенурко, капе навсякъде, паникюса се Бобърчо. Така нищо няма да стане. Птичето реши, че е редно да добави към шоколадовите блатове тайната съставка на своето семейство. А, какво направи? Извика Бобърчо. Тайната съставка е маршмелу. Когато и последната свещичка беше запалена, приятелите на Бобърчо се зарадваха на своята работа. Каква перфектна торта за теб, заръкопляска Катеричко. От нейни цял ден, но си струваше, каза Зайко. Честит рожден ден! И в този момент Бобърчо избухна. Това е най-грозната, най-отвратителната торта, която съм виждал, разкрещя се той. Никой от вас не спази моята напълно ясна рецепта. Похабихте всичките ми продукти и ви отне цял ден. Трябва да започна всичко от начало сам.